Как се нарича преминаването на веществата от газообразно в течно състояние? А. Изпарение. Б. Кондензация. В. Кипене. Правилен отговор. Б. Кондензация. Как се нарича явлението, при което различни вещества се смесват сами? А. Дифузия. Б. Инфузия. В. Неутрализация. Правилен отговор. А. Дифузия. Какво ще стане, ако сложим запалена клечка кибрид в цилиндър с азот? А. Ще избухне. Б. Ще изгасне. В. Ще се разгори. Правилен отговор. Б. Ще изгасне. Как се наричат съдовете, които изнасят кръвта от сърцето? А. Артерии. Б. Капиляри. В. Вени. Правилен отговор. А. Артерии. Освен равнобедрен, какъв още може да бъде трапецът? А. Остроъгълен. Б. Тъпоъгълен. В. Правоъгълен. Правилен отговор. В. Правоъгълен. Не забравяйте да харесате и последвате канала за още въпроси.